Toci i Toshkë, pozdrav za Toni, za abiturenta da živi zdrav. За Марко и за Галя, за неговите родители. Най-вече поздравявам своето цяло семейство. Нещо весело от Оркестър Айде, колегите, да направим един хубав кичек за тая компания. Нещо ново да ги дигнем. Специално за Тони, за Марко и за Галя специално и най-вече поздравявам своето семейство. За цялата весела компания, най-веселата компания.